Гала концерт на пролетния фестивал на изкуствата «Добре дошла пролет 2024 година». Кои са хората, които подбраха изпълнителите, репертуара, разучиха, записаха и поднесоха великолепните изпълнения, които вземат участие в четвъртия фестивал на изкуствата «Добре дошла пролет 2024 година»? Нека да се запознаем с селекционното жури на фестивала. Ирина Димитрова, директор и продуцент на фестивала, музикален педагог, изпълнител, диригент, композитор. Тя е обучила 12 000 ученици на групови и индивидуални занятия и им е вдъхнала любов към великото изкуство на музиката. Десетки от тях работят като музиканти, изпълнители по цял свят. Други още продължават да учат и да се усъвършенстват по пътя на музиката. Тя е влогер, публицист, рицар на знанието на община Варна, собственик на сайт Аз уча музика. Кремена Матева, вокален педагог в Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна. Мария Стоименова учи в музикален клас по пеене в град Пазарджик. Продължава висшето си образование в Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, Пловдив. Завършва народно пеене с музикална педагогика и започва да работи в детски градини, средни училища, вузове с музика. Павел Куцев е фолклорен изпълнител, завършил музикална педагогика и фолклорно пеене в Академия за музикално, танцово и изобразителни изкуства професор Асен Диамандиев. Средното си образование завършва в Средно музикално училище Широка лъка. След това специализира хорово дирижиране и го завършва успешно. След завършването си се спира в Средно музикално училище Широка лъка като един от най-известните диригенти на хора им. Бинка Георгиева е родена в град Свищов. 8 годишна започва да учи музика към читалището на град Свищов. На 11 години започва да учи пиано и на 17 годишна възраст се записва в теоретичния факултет на Българска държавна консерватория със специалност пиано. От 1978 година до момента работи като музикален педагог в Народно читалище Елин Пелин 1896 година. Град Елин Пелин. Основател е на детска вокална група Камбанки. Магдалена Начева, преподавател в Национално училище по изкуствата Панайот Пипков, град Плевен. Тя е солист в Плевенската филхармония. Виолета Величкова, ръководител на школа по пиано при Общински детски комплекс, град Ямбол. Завършила музикалното си образование в Академия за музикално, танцово и изобразителни изкуства град Пловдив през 1997 година и от тогава работи като музикален педагог в град Ямбол. Носител е на сребърен герб на град Ямбол за цялостната си работа с деца и ученици. Като ръководител на школа по пиано при ОДК Ямбол участва ежегодно със свои малки и големи ученици в множество концертни и празнични прояви, фестивали и конкурси, както и на събитията на Аз уча музика. Гергана Колева, вокален педагог в Национално българско училище Райна Княгиня, град Бургос, Испания. Румяна Димитрова, град Ловеч, е вокален педагог, прекрасен учител и приятел. Стефан Илиев, режисьор и сценарист. Децата изпълняват негови авторски пиеси, разработени в няколко направления – фолклорни, приказни и други. Алис Ахмедова е родена през 2000 година в град Елена. Още от ранна детска възраст започва да посещава вокална група в родния си град. През 2011 постъпва в Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел, със специалност народно пеене,
където е приета с впечатляващи резултати от приемните изпити. По време на ученическите си години Алис завоюва множество отличия от национални и международни конкурси. Участва в концерти в страната и чужбина – Турция, САЩ, Полша, Румъния. През 2019 година, няколко месеца след завършването си, е приета в Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство професора Асен Диамандиев в град Пловдив със специалност педагогика на обучението по музика. Тя открива любовта си към преподавателската работа и дирижирането. По време на обучението си там взема участие в концерти из цялата страна като хористка в академичен народен хор. През годините е част от различни хорове и формации за народна музика. Понастоящем работи като вокален педагог в Академията на госпожа Опера към Държавната опера Пловдив. Ивка Геризова – Гара Лакатник. Работи като начален учител в основно училище Христо Ботев. От 2 години е ръководител на вокална група «Щастливци». Доктор Галя Грозданова Радева е доктор по музикознание, музикално и танцово изкуство, преподавател в Национално музикално училище Любомир Пипков, София. Завършила е Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив през 1996 година със специалности дирижиране на хор и оркестър и преподавател по народно пеене и тамбура. Магистър е по арт менеджмент. Има над 30 годишна педагогическа дейност. Била е вокален педагог на Държавен фолклорен ансамбъл Тракия, град Пловдив. В момента е преподавател по народно пеене в Национално музикално училище Любомир Пипков, град София. Радослав Якимов. Радослав е млад фолклорен изпълнител, роден през 2009 година. Учи в средно училище Свети Климент Охридски, град Пещера. Занимава се с музика от 10 години. Обича да пее, танцува и свири. Занимава се с народни танци при хореографа Елена Баренска от 12 години. Учи народно пеене при Павел Куцев и Мария Стоименова. Също така свири на пиано при Драгомир Варимезов. Учи солфеж при Ирина Димитрова. Продуцира фолклор, естрада и поп-фолк музика. Ezeradi mosile, mosile, naiseradi marka.
Самуил Георгиев е от Варна. Учи китара в Art Studio Белия Делфин с преподавател Ирина Димитрова. Свири на китара от 5 годишен, като сам избра този инструмент. Участвал е в 2 фестивала на сайта и 2 рецитаторски конкурса, организирани от детската градина. Аз съм Самуил Георгиев. На 6 години съм, уча китара от 5 години. Член в Art Studio Белия Делфин от госпожа Ирина Димитрова. Участвал съм в 2 рецитаторски конкурса от моята детска градина, както и от урока по китара. Сега ще ви изпълня 3 детски песни, които се надявам много да харесате. С любов! Камелия Василева е на 15 години от град Варна. На 6 години започва да учи поп и джаз пеене в Art Studio Белия Делфин при госпожа Ирина Димитрова, а от 2 години е възпитаничка на Национално училище по изкуствата Добре Христов – Варна с вокален педагог Кремена Матева със специалност поп и джаз пеене. Тя е лауреат на много национални и международни конкурси. Здравейте, казвам се Камелия Василева, на 15 години от град Варна. Уча в Национално училище по изкуствата Добри Христов Варна с вокален педагог Кремена Матева. Занимавам се с пеене от 6 годишна и почти веднага след това започнах да се явявам конкурси, като съм взимала много награди от национални и международни такива. Отскоро свиря на пиано и се надявам изпълнението ми да ви хареса. Ще чуете Хао Хай Дилун в изпълнение на Камелия Василева. Thank you.
Катрин Иванова е на 6 години от град Елин Пелин. През септември 2022 година започва да учи пиано в Народно читалище Елин Пелин. Участвала е в национален конкурс «Път към славата» и е получила грамота за най-малък участник. Във втори международен конкурс «Неравноделно» завоюва второ място, а в трети национален конкурс «Орион» – трето място. Гергана Иванова е от Плевен. Учи пиано при клавирен педагог Магдалена Начева. През 2023 година има 7 участия в конкурси и фестивали онлайн. 3 първи места, 2 втори и 2 трети. Казвам се Гергана Розданова Иванова и ще изпълня танц от Гедики. Дезире Мирославова, Народно-българско училище Райна Княгиня, град Бургос, Испания, учи пеене при Гергана Колева. Златомир Зафиров е от Ямбол. Учи пиано в ОДК с клавирен педагог Виолета Величкова. Обича музиката и свири в школата по пиано за първа година. Много му харесва. Има по-малка сестра и тя също е започнала да се учи да свири на пиано. Има домашен любимец Куче. С него много си играят и се забавляват. За пръв път участва в онлайн фестивал. Интересно му е, когато прави видео и снимки. Чувства се като звезда. Thank you.
Марко Коцевски свири на пиано вече 2 години в школата при госпожа Виолета Величкова. Музиката е любимото му занимание. Има електронно пиано и синтезатор. Участвал е в няколко концерта на школата. Свири с голямо желание. Обича също и да плува. За пръв път ще участва в онлайн фестивал. Виктория Асенова от Ловеч е на 9 години, учи в Свети Седмочисленици. Много обича да пее, ходи често на конкурси. Нейната мечта е да стане певица. Нека бъде така с любов.
група актьорско майсторство Talents Factory е създадена за деца на възраст от 4 до 15 години, които се обучават на актьорско майсторство, танци и пеене. Децата имат участие в фестивали и конкурси и са получили много награди. Първо място, лична награда за драматургия и други. Ръководител на групата е Стефан Илиев и децата изпълняват негови авторски пиеси, разработени в няколко направления – фолклорни, приказни и други. Страната на приказките. Днес ще ви разкажа следната история. Слушайте. Имало на земята 4 сестри. Те се казвали Пролет, Лято, Есен и Зима. Всяка от тях притежавала необикновена сила. Четирите сестри вечно се карали за това. Коя от тях е най-могъща и само тя да може да властва над света? Техните караници нямали спиране. Аз съм най-могъща. Мен никой не може да ме победи. Само да поискам, ще превърна всичко в лед. Снежни бури ще бушуват и ще засипят цялата земя. Грешиш, аз пък мога всичко да разтопя. Ще потъкат буйни ръки и ще наводня цялата земя. Аз съм по-могъща от теб. Хайде, стига сте се правили на велики. И двете ви мога да унищоша. Ще изпрати огън, ще запаля пожари и двете ви ще изпаря. Ех, не се хвалете толкова де. Аз имам какво да кажа. Аз имам силата да изсъша цялата земя. Всички листа и треви ще изсъхнат. Ще превърна всичко в пепел. Четирите сестри не спирали да се карат. Нито едната не отстъпвала на другата. Аз съм най-велико. Не, аз съм най-великото. Аз съм по-велико от вас. Грешите, аз съм най-велика. Какво става тук? Каква е тази бавява? И пък кой си? И какво ме интересува? Аз съм времето и съм тук, за да спра тези разправи. Умозна ви да ви слушам как се карате по цял ден. За да сложа край на този вечер, спор ще разделя годината на 4 сезона. Така всяко от вас ще има своето време да царува. И тогава можете да властвате над земята при определено условие. Смятам, че така ще бъде справедливо. Съгласни ли сте? Да, смятаме, че така ще бъде справедливо. И така, времето разделило годината на 4 сезона, като дало на всяка сестра по един от тях. Условието било сезоните да не могат да се смесват, а само да се сменят един след друг. И така се получава вечният кръговрат на земята. По този начин четирите сестри Пролет, Лято, Есен и Зима никога повече нямало да се срещат и да се карат помежду си. И така ти, Зима, ще покриваш цялата земя с пухкав сняг. Ще правиш ледени пързалки за децата. Ще застава спокойствие, уют и красива тишина. Ти, Пролет, ще запущаш земята. Ще й даваш нов живот. Ти ще бъдеш началото на кръговрата, където всичко отново ще се ражда и разцъпява. Тебе, Лято, ще даря сялко слънце. Синьо море и безкрайни слънчеви дни, изпълнени със забавление. Есен, ти ще бъдеш кротка, топла и плодородна. И тогава всеки ще бере и ще се наслаждава на плодовете на своя труд. Той изпратило четирите сестри да живеят на различни посоки. Зимата да живее на север, Лятото на юг, Есента на запад, а Пролетта на изток. А сега нека да започнем. Откриваме сезона на Пролетта. Хайде, мои феи помощнички, ставайте. Време е да се захванем за работа. Сезонът на моята сестра Зима свърши. Сега ние сме наред. Трябва да събудим земята и да я подготвим за нов живот. Да, както се вижда, доста работа ни чака. Ето вече и слънцето ни идва на помощ.
Снегът започва да се тупи, а от планината слизат бързите реки. Фея Радост, донеси бързо вълшебните лейки, с които да разтопим снега. Снегът се топи, а под него се показват бистрите поточета и зелената трева. И колко много красиви цветя! Кукичета, минзухари, иглика и кукуряк. Виж, виж и дърветата колко са красиви. Целите са в цветове. И навсякъде уха е толкова хубаво. Щъркелите и птиците скоро ще пристигнат. Хайде да почистим гнездата им. Хайде да събудим Мечо. Ей, Мечо, стига си спал. Време е вече да ставаш, зимата си отиде. Хайде да събудим Зайо. Хей, Зайо, излизай навън. Пролетта е дошла. Време е вече да почистим гнездата на птичките, защото скоро ще пристигнат. Ето това там не са ли първите лястовички? Виж, виж, ето го изтъркила! Колко е красиво и ухае прекрасно! Страхотно е! Ах, колко много обичам пролетта! Красив е сезона на пролетта. Това е периода, в който отново всичко се ражда и започва новия живот. Земята се събужда от зимния сън. Може би, ако се вгледате внимателно, ще забележите колко много си приличат сезоните с човешкия живот. Пролетта символизира радостта от раждането и безгрижното детство. Лятото – това е младостта. Есента е зрялата възраст, а зимата – тихата бяла старост. Всички сезони в природата и в човешкия живот са много красиви. Наслаждавайте им се, защото всеки от нас има своето време и то е безценно. Няма по-могъщо нещо от времето. Никой не може да спре, нито да го върне назад. Времето винаги върви напред и само в една посока. То е много скъпо и трябва много да се цени. Затова радвайте се на всеки миг, използвайте го пълноценно и се постарайте да вземете най-доброто за вас. Време е вече да сменим сезона.
Марко Марков е от Елин Пелин. От половин година свири на пиано в школата на госпожа Бинка Георгиева към Народно читалище Елин Пелин, град Елин Пелин. Освен това, от година и половина пее в детска вокална група Камбанки, отново към Народно читалище Елин Пелин, град Елин Пелин. Това е първото му фестивално представене. Обича музиката и танците. Артистично дете, което от много малка проявява интерес към музиката и по-конкретно към пеенето. Нейният талант е забелязан от преподавателите и в детската градина, след което тя започва усилено да се занимава с музика и по-конкретно български фолклор. Именно фолклорната школа на Ваня Вълкова, Фолклорно бъдеще, и вокалния и педагог Алиса Ахмедова и помагат успешно да преследва тази своя мечта да пее и да поддържа любовта към музиката и красивата народна песен. Аз съм Инес Майо, на 4,5 съм. Шепе ларен се селюе. Ларен се селюе. Вокална група Щастливци. В началото групата е създадена като група за занимания по интереси. Участват деца от 1 до 4 клас. За пръв път участват в извънучилищен онлайн конкурс. Децата вземат участие в училищни изяви, концерти и други събития.
Радосвета Пенчева обича да пее. Започва във вокална група Витушки камбанки към читалище братя Милодинови в град София. Приеха я да учи и вече е в четвърти клас специалност народно пеене в Национално музикално училище Любомир Пипков. С помощта на нейната ръководителка доктор Галя Грозданова-Радева разучава прекрасни народни песни от различни краища на България. Развива гласовите си умения и с радост се изявява на концерти. Тази учебна година, заедно с други ученици от класа по народно пеене, се изяви в концерт на Гвардейския духов оркестър по случай 3 март 2024 година. Участвала е в национални фестивали и е заемала първи места. Първо място във втора възрастова група раздел народно пеене в 15-ти национален фолклорен конкурс на Певи от Северозапада, град Монтана, 2023 година. Първо място във втора възрастова група в национален фолклорен конкурс Модерни звуци от миналото, град София, 2023 година, раздел народно пеене. Мами дойдоха,
Любов Тодорова свири на пиано от 6 годишна възраст. Участвала е в няколко клавирни конкурса от тогава. Бъдещето на България 2018 град Бургас, сребърен медал за индивидуално изпълнение и златен медал за изпълнение в дует. Радост на брега 2018 град Созопол, сребърен медал. Вива пиано 2019 година град София, сребърен медал. Сребърен медал за изпълнение на Чайковски в международен онлайн конкурс Great Composers Competition. Бъдещето на България 2019 град Бургас, златен медал за индивидуално изпълнение и гран-при на журито. Любов също обича да пее. Печелила е 2 награди с изпълнение на българска народна музика. Thank you.